Писма Джон Нютън. 13-то писмо Практическото въздействие на вярата Господине, упражняването и важността на вярата, тъй като се отнася до оправданието на грешника пред Бога, е от изключително значение, но също така намира своето приложение и важност в ежедневните грижи. Тя е доказателство и увереност за невидими неща и изпълнява великите истини на Евангелието, така че те да станат пребъдващи и живи принципи на подкрепа и напътствие, докато преминаваме през тази пустиня. Тя е като очите и ръцете, без които не можем да направим дори една уверена стъпка и да се опитаме да послужим успешно. Желателно е всички вярващи да упражняват вярата си тогава няма да се сблъскваме с толкова много случаи, които ни изненадват и ни затрудняват да примирим това, което виждаме у хора, за които с готовност питаем големи надежди, с онова, което четем в писанията за неразделните съставки на една истинска и жива вяра. Как да не се изумяваме, когато чуваме хора да говорят с увереност, че са приети от Бога чрез Христос и да уповават на обещанията, а същевременно ги виждаме под на неосветен нрав, на гордост и страсти, самоуверени, светски и груби? Не е ли очевидно от цялостното значение на писанията, че алчният, горделивият и критичен дух са също толкова противни на духа на благовестието, както са пиянството и проституцията? Има много ясни текстове, които са пряко насочени срещу злите дела, които се ширят сред вярващите. Апостол Яков ни уверява. Ако някой смята себе си за благочестив, а не обоздава езика си, но мами сърцето си, неговото благочестие е суетно. Апостол Йоан добавя, Ако някой обича света, в него няма любов към Отца. И сякаш прилага правилото, но ако някой, който има благата на този свят, вижда брат си в нужда, е заключил сърцето си за него, към всеки, без значение от неговата изповед или претенции. Тези текстове недвусмислено посочват, че вярата, която оправдава душата, приема от Исус благодат върху благодат, при което сърцето се пречиства и думите се променят според това, което подобава на благовестието на Христос. Мнозина биха искали да ограничат служението на благовестието до привилегиите на вярващите и когато се каже, че плодовете на вярата и обновяването на ума трябва да се проявяват в онези, които са опитали, че Господ е благ, отхвърлят това, като го наричат легалистично проповядване – не съм защитник на легализма, но страхът от трудни думи не трябва да ни възпира да изявяваме Божията истина в пълнота. Трябва да следваме авторитета и примера на апостол Павел, който проповядваше доктрините на благодатта. Той ни подтиква да назидаваме вярващите да водят живот, достоен за Бога, който ви призовава в своето царство и слава. Наистина, изразяването на привилегиите на вярващите често се разбира погрешно. Привилегия на вярващият е да ходи с Бога, като упражнява вярата си и чрез силата на духа му да умъртвява тялото на греха. Привилегия е да печели нарастваща победа над света и над тегото и ежедневно да обновява ума си по подобие на Христос. Нищо, което считаме, че знаем, вярваме или се надяваме, не заслужава названието привилегия, освен ако не ни потиква да умираме за греха и да живеем за правдата. Всеки, който притежава истинска вяра, няма да ограничи молитвата си единствено да бъде прият от Бога, нито ще се задоволи с далечната надежда за небето в отвърния живот. Той ще се стреми да прославя Бога в този свят и да се наслаждава като предвкусва на тази земя онова, което един ден ще бъде на небето и би могло да се постигне още тук. От тук следва, че практическото упражняване на вярата има за цел цялото Божие Слово и преценява всички неща, които настояще ангажират душата според стандартите на писанията. Подобно на Моисей, който издържа като човек, който вижда невидимия. Когато нашият Господ беше на земята и разговаряше с учениците, сърцата и очите им бяха приковани към Него. Той беше техен защитник в опасност, когато се двоумяха техен водач. Към Него гледаха за преодоляване на всичките си съмнения и за задоволяване на всичките си нужди. Сега ние не го виждаме. Вярата го разкрива пред погледа ни със същите цели и според степента си със същото въздействие, както ако действително го виждахме. Духовното му присъствие, долавяно чрез вяра, ни въздържа от зло, насърчава ни към служение и ни предоставя своевременно прибежище и помощ във време на нужда. Ето защо вярващият се наслаждава в тайнствата. Там се среща със своя Господ. Ето защо благочестието му не е видно само сред обществото. Той се държи еднакво, когато е в дома и на обществено място, защото се покланя пред Онзи, който вижда в тайно и се обръща към Него, да изпита искренността на Неговите желания и намерения. Чрез вяра може да използва благоуспяването с умереност. Той разбира и съзнава, че онова, което светът нарича добро, има малка стойност, освен ако не е придружено с присъствието и благословението на Този, когато душата му обича. Вярата му го издига над всички изпитания, като го уверява, че всяка ситуация е подвластна на неговият Господ, че наказанията са белек на неговата любов, че времето, степента и продължителността на неговите страдания са определени от вечната мъдрост и съдействат за негово вечно добро, че ще му бъдат дадени благодат и сила своевременно според неговата нужда. Тъй като сърцето му е непоколебимо, уповава на Господа, на който е предало всичките си грижи и знае, че е в безопасност, не се страхува много от лоши вести, а се наслаждава на постоянен мир посред променящия се свят. Макар да не може да каже какво ще му донесе утрешния ден, вярва, че онзи, който го е призовал и му е дал способност да предава всяка своя грижа на него, няма да допусне да му се случи нищо, освен онова, което ще съдейства за постигане на основните му желания. Тоест Божията слава в освещаването и крайното спасение на неговата душа. И ако поради слабостта на плътта е изненаден при появата на някое голямо и внезапно изпитание, бързо прибягва към здравата канара, припомня си, че Господ го е допуснал, покорява се на неговата воля и търпеливо очаква изходен път. Същият принцип на вяра определя обходата на вярващият към останалите хора. В изпълнение на различните житейски задължения и отговорности, неговата голяма цел е да бъде угоден на Бога и светлината му да свети на света. Той вярва и усеща собствената си слабост и недостойност и живее с благодата и оправдаващата любов на своя Господ. Това го прави нежен и благ по дух, смирен поради големия дълг, който му е простен, лесно му е да прощава на другите, ако са го обидели. Осъзнаването на това какъв е в Божите очи го възпира да се подава на гняв, самоувереност и възмущение. Не може лесно да бъде провокиран, но е бърз да слуша, бавен да говори, и бавен да се гниви. Когато е обиден, лесно може да бъде склонен и предразположен не само да приеме помирение, но и сам да се стреми към него, тъй като Исус е неговият живот и праведност и сила, а той следва неговият пример. Чрез вяра размишлява и изучава неговият пример за човеколюбие, със свята амбиция ходи в стъпките на своя Господ и Господар, Учи се от него да бъде кротък и смирен, да посреща обидите с благост и да побеждава злото с добро. Поради същите причини, чрез вяра изгражда великодушен дух и според възможностите и способностите си се стреми да помогне на хората около себе си. Той говори истина и се държи справедливо, тъй като законът на любовта е написан на сърцето му и душата му е освободена от ниското и ограничено владичество на егото. Може да се разчита на обещанията му без да са нужни клетви, обвързвания или свидетели. Чувствата на сърцето му, които са под напъствието на просветената му съвест и заповедите на писанията, го потикват да прави на другите онова, което би искал те да му направят в сходна ситуация. Ако е господар, е благ и състрадателен. Ако е слуга, е верен и покорен. В каквото и положение да се намира, действа с вяра, под погледа на неговият господар на небето ако е търговец, не смее и не желая да се възползва от незнанието или от потребностите на хората, с които търгува. Същият този принцип на любовта ръководи разговорите му. Познаването на слабостите му, осъзнава ги, го прави по-откровен с околните. Няма да повярва на слухове за техните предразсъдъци прибързано, без достатъчно доказателства. Дори и тогава няма да разпространи фактите, ако не е задължен да го направи. Вярва, че заповедта да не злословят никого е също толкова важна, колкото онези заповеди, които забраняват прелюбодейството или убийството и следователно обоздава езика си. На последно място вярата влиза в ежедневна употреба, като предпазва от съобразяване с покварените обичаи и разбирания на света. Вярващият, макар и на света, не е от света. Чрез вяра той преодолява неговите подмамки и уловки – той разбира, че всичко подходящо на света да удовлетвори пожеланията на плътта и на очите, трябва не само да бъде избягвано като грешно, но е несъвместимо с онези неща, които му доставят удоволствие. Той общува със света само доколкото е необходимо за изпълнение на задълженията, свързани с общественото положение, което Божият промисъл му е уредил. Прекарва свободното си време и усилия в преследване на други цели. Онези, които се боят от Господа, са измежду избраните му спътници. Благословенията, които получава в този свят от престола на благодата, го карат да гледа на удоволствията и забавленията на хората, които живеят без Бога на света, с месица от презрение и съжаление. Животът му чрез вяра е свидетелство срещу тяхното неудобрение. Покорява се на Бога, а не на човеци. Няма общение с безплодните дела на тъмнината и ги изобличава. Ако поради това бива презиран и нараняван, каквато и загуба да претърпи заради това – я счита за придобивка, а подобен позор за своя слава. Не се стремя да опиша съвършен образ, а да покажа правилното въздействие на тази вяра, която оправдава, очиства сърцето, поражда любов и побеждава света. Уверен съм, че постоянният и нарастваш стремеж към притежаване на такова разположение на духа, което съпъства благовестието, не ви е чуждо. Опасявам се, че онези, които се задоволяват да се стремят към нещо по-малко в своята изповед, са чужди на естеството на свободата, с която Исус е обещал да освободи своите си. Искрената ми молитва е да преминавате от сила в сила, да светите все по-ярко и да се променяте по подобие на нашият Господ и Спасител.